Виж обаче как, сякато ми го кажеш това, за Боби, момента в който сподели, че си имал тогава защитата от това, че лицето баш. Да. А така, и си имал и спокойствието. Да. Свободата, да, просто, нали, в дните, да, в които не си Боби Трубът. Точно така. Виж сега колко логично звучи ти да спечелиш маскирания певец, братле. Естествено. Ти си първия от всички участвали там. Това предаване ми е любимо. Това е ти любимото предаване? Да. Категорично да. Значи капките, да, нали, преди да влезна в капките, беха капките. Когато то излезна... нямаше маскиране тогава. Да, нямаше маскиране. Да, значи като излезна маскирания, веднага ми стана той любим. Защото, да, защото обаче, знаеш кое е по-хубавото? Разкажи ми за това предаване. За кое? За маскиране? Да, за мен сега... За мен сега ти направя само една съпоставка. Само една съпоставка. Аз съм бил в капките, така че давай смело. Така, в капките, и то ти се представи много добре. Да, бях предпоследен. Няма значение, аз те харесвам. Благодаря. Въобще не ми пука. Благодаря. От това па, аз да не бива да съм бил по-напред това. И, братле, не обръща внимание на тия работи. Няма случай, в да който знаеш... се правят капките и някой, Кико, някой от операторите, някой, който иска да ти помогне, не споменава Боби Турбото, Елвис. Откакто си го направил, ти, сигурно с тия хора не си комуникирал пост. Няма сезон, в който това някой от... Стой няколко човека екип, не идва. Благодаря. Да ти го каже. Да каже, благодаря. Гледай Боби, гледай Боби като Елвис. Трябва да го видиш. Еми, това там е пример. В капките, в цялата организация на Глобал. Брат, това тук е така, работа. Така и е. То работа в екип, брато. Това не е само аз. Тук стои костюма, тук стои оператора, тук стои грима, тук стои звука, тук стои стохи и неща. Да. Ако едно от всичките тия компоненти се сбагяса, не може да стане това нещо. Mm-hmm. Затова ти казвам, истината е да се трудиш. Ама не да се трудиш, за да спечелиш на всяка цена. Затова ти казах, че не е важно на кое место си. Да. В смисъл, затова този формат е хубаво. Защото когато, нали, звездите имат много голямо его. Как аз съм последен, аз съм втори, аз съм трети, еди какво си. Ама дама, това предаване учи, брато, и аз затова го харесвам и затова до ден днешен го уважавам, защото ти носиш ли радост на тия хора? Mm-hmm. Ти си там за да какво да правиш? Да забавляваш хората. Забавляваш ли ги? Mm-hmm. Забавляваш ги. Кога успешно, кога не е. Там ли си? Вършиш работа. Радвай се, че се кефат хората и това е до там. Не гледай на кое место си. Това е най-тъпото. Тук състезателната цел е изключително минимална. Да. Абсолютно. Докато примерно при маскирания. Да, там, що защита това, брат? Там има една друга магия, брато. Никой не знае кой си ти. Ага, ага. Аз примерно аз съм фен на Тото. Мя ще пуснем SMS-и за Тото, боли ме дали Тото се изпял okay правилно песента или не. Да. Защо? Защото аз харесвам Тото. И ще пратим за Тото. Да, братле. Ама тук нема Тото. Ага. Тук си скрит, брато. Разбираш? Пала яга, да, нема никой. Ето, затова това предаване ми е на топ место. Топ приоритет ми е, защото просто тук не излиза фенската маса. Разбираш, и тук не гласуват твоите фенове като Тото. Да, да, гласуват така, да, всички хора, брато. И всички хора харесват наистина тия, които се справят най-добре. Тук нема кой те бутне. Ако сам не можеш, хората ти казват, да, тук няма фен. Отивай си. Да. Да. Разбираш, да, кое е? Това, да, е? Затова това предаване ми е. Щастлив съм от цял си сърце, че го спечелих. Наистина и много благодаря на всички хора, които са гласували за мен, защото това е за мен. Как да ти кажа, огромен личностен успех. Ти ли, ти в това предаване имаш ли право да избираш маски от бройката? Да. Нямаш, да, да, просто те сипат вътре, така ли? Брат, нищо не имаш право да избираш. Единственото, което си избираш, е репертуара. Това е, което можеш да избереш. Да, какво ще избереш, да, нормално. Еми, да, са то постава и това да не можеш. Сириш, ти си бил хвърлен в това. Не, като капките има бутон. Да, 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 ти си бил хвърлен в това. Точно така. Аз си бях хвърлен. Помниш кога го видях първ път? Искаш ли ти покажа снимка за първ път, като го видях? Ако имаш нещо, да. Па имам, естествено. Ама трябва да го търсим много време. Добре, окей, после ми я пратиш, аз ще я покажа на хората. Да, ще я да покажа на хората. Имаш да реакция? За първ път. Е, така ли? Имам реакция, как съм си облекал костюм за първ път. Това ти е баш първия път? Да, бе, първия в шивалнята, дори не и в сцената. Ще ти я пратя тази снимка, ще я пуснеш в канала ти. И добре, ти какво си казах? Какво си казах? Кой бега от 10 000? Да, бе, бати 2 милиона тук за него. Да, бе. Ти какво си казах, като аз съм факинг баба яга, брат. Аз като видях първи момент, си викам, та много грозно. Викам, това ще изплаши децата. Е, това ще я кажа. Помисли ли си, да, копале, как ще накарам, да, някой да се влюби в това? Да. Защото да, първоначално те... мислех. Много мислех и всъщност знаеш ли ключа какъв е, какъв ключа, който си намерих. Да, какво намерих тя? Ами, да... Да я направя смешна.
Разбираш ли, да я направя куца гърба, да танцува смешно. Да. Нали си даваш сметка бабичката да танцува Майкъл Флетли и Лорд оф да Денс, как имаш звучи това нещо да танцува там. И после като си ги гледах, нали, защото аз много гледам, когато участвам в такива формати, много гледам след това, за да видя... Анализираш се. Анализирам за следващия лайв имаш предвид, да, ли? Да, ага. За да мога си подготвен. Защо мисля, ако аз съм се обърнал към едната камера, аз съм направил по друго път, там ми е светило път. Да, па не е видяно. Па да. Не е видяно, нали, грешката не е само в мене, да. Нали, но централно е в мене, защото ти има лампичка, брат, мига. Да, гледай, тук идва надпис, брат. Гледай, тук... Как стоиш към ама, публиката? Надписта, да. Ето, ама на те това те надпис не те учи. Да, е, това е, да. Разбираш ли? Да. Ало! Излез от там, тапунгер! Не става, брат. Да. Не става. Е, това трябва да те учат, разбираш ли? Най-просто да видиш коя камера те снима в момента, коя свети. Къде трябва да се позиционираш? Как трябва да застанеш светлината? Ако снимаш е така и си наклонен надолу, е логично да ти се види плашилото, да. А не е лицето. Разбираш ли? Да. Затова трябва да ги мислиш, да ти кажат как се държи глава, като говориш, какво правиш. Никой не ти казва нищо. Затова ще направя наш школа. Точно това си мислих в момента, брата, имаш остра нужда от това. Казвам ти, че ще направя една школа, поне да правя нещо за тия деца. Да, защото това е next level анализ, брат. Това е много скоро. Коучинг. Ама аз не мога направя цел да изкарам пари, ще го направя да помогна. Кажи ми, разказвай ми за това, защото това ми е мега интересно, тъй като в момента върви нов. Да, тъй като в момента върви нов, ще ми е много интересно. Ще ти разкажа, това е жестоко трудно нещо. И ще ти обясня защо. В маската имаш едни две кръгчета тук. Вътре са, да, вътре в маската имаш две кръгчета, като от слънчеви очила, които са сложени само на очите, не на цялото, ами само на... е така. На зениците, е това, копане, да. Е това, разбираш. И това нещо, ти какво виждаш? Като сложиш, аз ще кажа, нищо. Слагаш маската и в първото поемане на въздух, да? Вече си ги изпотил тия стъкла. Приятно изкарване. Айде, довиждане. Хореография. А лампите са, не балет, казвай на никой. Балет, да. Хореография. Няма никой. И копале, ти танцува с тях. А да, бе. Нащо? Защото си учих по фрази движението. Пускам си музиката и по фрази. Тук сега казвам, трябва да направя това. Тук, това, тук, онова. И разбираш, това е ли си начин? Копале, това е с затворени очи, бе, Боби. Да, брат. Абсолютно. Те ти колко си бил отдаден на това? През цялото време бях с затворени очи. Дори паднах от сцената. Да, имаше един случай, обаче го много добре го завъртя, копа. Да, гениално. Да, кам ти честно. Да, бе. Шапка. Ама къде бе? Не, бе. Това от Казана ли дето паднах? Не от Казана. Падна на една друга песен на тази... Аре, бе. На... Кое? Беше ли дето постановката от една страна беше едно, от другата беше друго? Дето паднах с... не паднах ми, само залитнах. Да. Това на... беше на... Прав е той. Този бе. Това е... мъжки е. Strawberry cherries in the angels kissing spree. Ета песен. Лошо не му се... Сета. Дето е. My eyes grew heavy and my lips didn't couldn't speak. Ета песен. Това Summer е Казана, Wine. Да, Казана, остави го, той беше по-край. Казана е пунта. Да, да. В смисъл, знаеш каква пунта е? Пунта е такава, че трябваше да ми подадат едно стъпало да слезна и да отида да говоря отпред. И то ми вика, остани си в Казана. Обаче баба ти Яга е в образ. Да, на нея некои да ѝ каже, ти си остани в Казана, няма как да стане. И викам, чупи ми, излизам, не ми пука. И после се умрах от смеха, се гледах кюфтето, как се плюсна. Само беше така, штрак, копале. Много хубаво беше, то е супер, много готино падане. И ти реално нищо не виждаш, а как дишаш, брате? Дишането още по-зле. Още по-шите, защото, брат, маските са по лицето, разбираш? Всичко е по лицето, тук имаш дупки, да, дишиш, обаче през устата не мога да дишиш. И не самото, тялото не диша. Да, именно, и тялото... Не искам ти кажа, аз бех станал целия от всекъде Майкъл Флетли. В смисъл, почки на всекъде, брат, бех много тегъл. Сваляш кила, викаш като да, протекта. Нищо, че сега примерно, нали, изглежда, че не съм имал почки, тогава имах. Никога не съм имал почки, аз имам една почка и се гордея те. Да, и си работим цял живот. Да, какво беше? Имаш и антитела. Аз имам само едно антитяло. Едно. И ми стига. И това. Ще ти разкажа после, като приключим обаче за антителото. Фактически ще кажеш, ти си в някакъв медицинфорт през цялото. Извиня, да те прекъсвам в твоето предаване. Обаче, да ти кажа, знаеш ли в семейния живот първия физически закон кой е? Не. Физически закон, физика. Вътре вънка? Не. Окей. Не, в семейния живот е, когато жената кипне, мъжа се изпарява.
Това е добро, е, да го знаете това, момчета. Да, така. Че гледам, че на Дули му предстои да има точно така, някои неща. Кип, нали? Аз се изпарявам веднага. Аз съм същия. Точно така. Кип, да, често, че бабко си стигаш далече. Добре ми тираш. Брата ти... Кой ми тира? Значи, пизна ми от Ненчо Балабанчо, но ми глупости. Много яко. Да, и? Затова искам да говорим, защото, нали ти как, в момента върви... Мога да ти споделя... Ама какво точно искаш да говорим? Искаш ли да искам да говорим за маските. Искам за маските, да говоря за преживяването вътре, защото хората според мен трябва да осъзнаят това нещо. Ти тази година видя ли какви костюми направя Кремен? Аз гледах, но миналата година, в която ти участвах и аз. Надмина всичките ми представи за красиви костюми. Просто тая година... Ти искаш да кажеш, че ти харесват костюмите? Да, тая година много ми харесват. Верно. Тая година, да. И цирка, брат. Аз това си съм. Добре, има един, двама, които може би са по-назаден път, но като цяло маските... А, супер е, как ти... Хубаво е направено, ама какво ще очакваш от този образ? Дай ми го, дай да видиш. Ето, виж, дай ми го, да видиш. Дай ми го, да видиш. Юр знае какво става. Дай ми го да го видиш, дали няма да те накъм. Мене това ми е приемал куфара конкретно и цирка са ми много... Добре, ние с тебе сме различни хора. Както и всички тук в тази зала сме различни хора, нали така? Да, да. Един харесва едно, друг харесва друго. Аз ти казвам, че като цяло... Да. Край мен е надминала просто очакванията ми, разбираш. Не, аз знам, че тя може много. Може, и вярвам, факт е. Но този сезон просто наистина уникални неща. Гледали, какво те питам, няма как кое ти съм печелил миналата година, не мога да си пропуснал началото на маскирания. Боби. Бех на репетиции. Не си гледал маскирания. Естествено. А после гледали изпълненията в него. Естествено, че съм ги гледал. Какво ти хареса? Ами... Има едно, което е Гироса. Знаеш кой ми хареса? Той е... Гуароса. Той камъка ми хареса. Той пее много хубаво. Това ми се струва мега от маска, брат. Към мъса, брат. Добре, кажи ми коя маска на тебе ти харесва, за да се наклониме към нея и другите не ги коментираме. Разбрахте. Що не пиеш сега така на здраве? Де е от това живота? Чакай бе, на здраве състояние на духа. Бой, беше ония ден, Иван каза, сърбите каза, че може и с вода, защото наистина това е на здраве. А това не е много здраве в него. Да, така че наистина на здраве. Това, че си кажеш на здраве, мога кажеш всичко. Значи ти кажа за камъка. На мене, брате, ма чакай мен и другите ми харесаха. Да, разбирам, но това е само първо той. Впечатление, което каза. Да, така, да, направи ми много добро впечатление, много хубаво си спя нещата. Но, Руши, Демек. Кой е Руши ли? Еми да, и това беше предположението. Кой? Демек Руши. Дали? Така де. Не знам, може. Сега Руши... казваме първо предположението, но там има много песни. А, ти, кое ти беше най-абсурдното? Предположение за тебе, което ти бяш такъв... Копале, как па точно това ще кажа? Веднага ще ти кажа. Чакай, само сета, бяха ми казали ще и под маската. Аз под маската само седим и кажа, кажи честно! ама смисъл! Да. А Геро до мене, не трябва да говорим, разбираш. Да. Аз съм, кажи честно! Да. Чакай, кой? Защото, докато мислиш, аз ще споделя... Аз като бях миналата година, бях извикан за госта и да съм лъв. И аз застанах там, мене ме познаха изключително лесно Копале, очевидно няма, не мога да се крия в тия работи, не е за мен това. Но застанах и те казаха, Ваня Джаферович, Тото, един я каза Павел, другия Венци. И аз бях такъв, смисъл ясно, те се въртат около моите хора, около мене, беше изключително лесно ме познават, не е за мен това. Но ето хора като тебе, актьори, и ти такъв въртле чуваш нещо от сорта на... Ама не мога сета. Да, което е да. Много лошо. Не мога да сета някой. Ама било нещо мега да, далече. Да, беше мега далече, брат. В смисъл, говоря... Не помна, бе, мало... Нещо мега далече било. Си, не, то пиниза беше как си реагирал. Да, ти ми каза как си реагирал. То това беше. Бе, то това е много хубаво, че накрая ги заблудих пак.